Задачата, която избрах за проекта си, е задачата на Мостелер "Опитай късмета си". Условието е следното. Опитай късмета си е хазартна игра, която често се играе на големите карнавали и в игралните домове. Играчът залага определена сума на едно от числата 1, 2, 3, 4, 5 или 6 и хвърля 3 зара. За всяко появяване на числото, на което е заложил, той получава сума, равна на първоначалната, като взема и заложените пари. В противен случай, той губи и заложената сума. Каква е средната печалба на играч с първоначално залагане 1? Ще пресметнем загубите на играча в 3 случая. Показанията на трите зара са различни, показанията на 2 от заровете съвпадат, показанията на трите зара са еднакви. За простота ще предположим, че на всяко от 6 числа е заложен капитал равен на 1, така че общият капитал на играча да бъде 6 единици. Отначало показанията на трите зара са различни, например 1, 2 и 3. В този случай домът получава печалба 3 единици за номерата 4, 5 и 6, а за номерата 1, 2 и 3 плаща на играча. Тогава и играчът, и игралният дом нито печелят, нито губят. Това ще е вярно всеки път, когато на трите зара са се паднали различни числа. Сега ще предположим, че след хвърлянето точно 2 зара показват еднакви числа. Например 1, 1 и 2. Така игралният дом може да използва заложените на 3 и 4 суми, за да се разплати за числото 1, а с капитала, заложен на 5, да се разплати за числото 2. Тогава парите, заложени на числото 6, остават за игралния дом, т.е. той печели капитал равен на 1, а играчът губи този капитал. Загубата му се изчислява на 1/6 от първоначалната сума. Сега показанията на трите зара ще бъдат еднакви. Например 1, 1 и 1. Тогава игралният дом би могъл да заплати на играча утроената сума, заложена на числото 1, от парите, заложени на 2, 3 и 4, като си присвоява сумите, които са заложени на числата 5 и 6. В този случай загубата на играча е 2 единици, което е 2/6 от неговата първоначална сума. За да определим средната загуба на играча, трябва да намерим вероятностите на разгледаните случаи. Заровете са различни по цвят, например червен, зелен и син. Ясно е, че всички възможни изходи са 6 на трета равно на 216. В колко от тези случаи обаче получаваме различни числа? Независимо от това в какъв ред се разглеждат заровете, за първият винаги има 6 възможности, за втория намаляват на 5 и за третия 4, т.е. общо 120 възможни изхода за трите зара. За момент ще оставим втория случай и ще разгледаме случай В, когато и трите зара са еднакви. Броят на тези изходи очевидно е 6. Това означава, че съществуват общо 90 изхода, при които съвпадат показанията само на 2 от заровете. Ще проверим това непосредствено. Възможни са следните съчетания на заровете с еднакви номера: червен-зелен, червен-син и зелен-син. Ще изчислим броя на изходите при едно от тези съчетания, например при червен-зелен. За всяко от 6 възможни показания на червения зар има едно показание за зеления и за 5 за синя. Общо 30 изхода. Окончателно, броят на благоприятните изходи в случай Б е 90, което съвпада с първоначално получения резултат. Средната загуба получаваме чрез сумиране на произведенията на вероятностите на отделните случаи със съответните им загуби. По този начин изчисляваме, че играчът губи около 8% от първоначалния си капитал. Трябва да се вземе предвид и факта, че играта продължава приблизително 30 секунди и че според държавните облигации се изплащат само 4% от годишната печалба. От тук вече става ясно, че играта е ужасно несправедлива. Направените пресмятания са верни само за правилни зарове. Това е така, защото понякога на мястото на заровете се използва въртящо колело с стрелка. Щом колелото спре, стрелката му посочва отсветена дъга от окръжността, на която отговаря определената комбинация от 3 числа. Наблюденията са показали,
че съответствието между дължините на дъгите и вероятностите за поява на съответните им комбинации при хвърляне на зарове не е точно. Двукратните и трикратните плащания се срещат по-често, което прави загубата на играча много по-голяма. Благодаря за вниманието!